Здравейте, уважаеми стопани на кучета и клиенти на зоомагазин Моя зона. На вашето внимание предоставяме тази книга "Обучение на кучето". Надяваме се, чрез това видео представяне вие да прецените дали този продукт ще донесе полезна информация към вас и ние да сме ви от полза. Какво ни показва съдържанието? Начални сведения за обучението на кучето на 7 страница, на 13-та страница преди да започнете, на 40-та страница първата седмица на кученцето, втората седмица, третата седмица, страниците ги виждате, четвърта седмица, пета седмица, шеста седмица, седма седмица и осмата седмица. Много е важно на страница 9 да видите мотивация на кученцето, как да мотивирате вашето куче да се обучава, как да мотивирате и себе си да бъде обучавано кучето. Домашната каишка или продукти, които са за обучение на кучета, са най-подходящи обикновените найлонови каишки и нашийници. Тези продукти може да намерите в зоомагазин Моя зона винаги. Красивите нашийници се продават в много магазини за домашни любимци, включително и при нас. Искаме да ви покажем на страница 31 какво имаме тук. Клетката е може би най-важният аксесуар за едно куче, тъй като обикновено означава чист живот за него и вас. Както виждате, породата е без значение, за всяка порода има клетка и размера на клетката е от значение. Обучението с клетката е много важно за придобиването на хигиенни навици. Освен това пречи на кучето да се захване с пакости, като дъвчене на електрически кабели и така нататък. Много полезно четиво. Ето тук може да прочетете 6 стъпки към успешното обучение с клетката. Показани са много техники за обучение. Какво трябва да свършите през първата седмица? Команда седни, стой. Как вашето куче общува с другите кучета. И разбираме, че душането е нещо нормално при срещата на две коте. В този текст се разисква командата легни, командата гледай ме. Много интересно да вървите с крак с кучето си. Има показани интересни картинки как да започнете да обучавате кучето си на игри с тунели. Въобще една много полезна книга. Командата седни, стой по време на хранене. Ето как може да започнете обучението на едно малко кученце. Виждате го колко е малко. Къде му е купичката, къде е клетката и как кучето общува с. От тук се много ясно разбира как кучето трябва да се качи във вашата кола, какво значи добро настроение, как се създава това добро настроение. Ето виждате наградките. Просто тази книга е страхотен продукт, който може да намерите и в зоомагазин Моя зона. Вече сме на 5-та седмица от развитието на вашето куче. Тук пише какво трябва да свършите на 5-та седмица. В общи линии всичко е описано. Може да си направите такива дъски, може всичко да си направите и да имате. От 6-та седмица вече започва по-интересното и по-усложнено обучение. Система с непостоянни награди, отбиване от храната. Виждате подчинение на сигнал с ръка на собственика за поза прав стой, без никакъв мирис на друп. Т.е. без никаква наградка. Тук вече може да се разходиме. Грижа за лапите,
грижа за устата и зъбите, грижа за ушите. Такива четки продаваме и ние. Увеличаване на времето и разстоянието, общуване. Вече сме на 7-та седмица от развитието на вашето кученце. Виждате как трябва да се грижите за ушите на всяко куче, без значение възрастта. Виждате как трябва да преглеждате кучешката устна и да преценявате дали зъбките на вашето куче са наред. В зоомагазин Моя зона може да намерите всякакви играчки, които служат за обучение на кучето, промяна на нежелани поведения, паметта на кучето. Играта още е много важна. Надяваме се, цената на книгата е 9,99, не е скъпа. Обучение с позитивни техники. Ето, виждате ги другите неща. Надяваме се тази книга да ви е била полезна и да е една прекрасна награда за вас и вашето куче. Ние сме зоомагазин Моя зона.